Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще ви покажа в този клип как да използвате програмата за снимане към тази Studio 6. Да, това е 6. Първо, цъкате върху нея. И тук ще ви, след това ще ви се отвори това прозорче. Това са файловете New Project, Open Project, тук, което сте пренаправили, трябва може да си отворите тук от файла. Тук Make Recording, Record камера, тук да се показва камерата, която рекордваш. И тук Edit, клипа, за да се опраш настройките, в смисъл Speed, Preview, Remove, Front Clip, не знам си какво. Тук колко време да бъде. И тук маркер се накупва. Третото, това е за времето колко да ви е клипа, колко да се ви настроите. В смисъл може да бъде, да кажем, 10, 15, 20 или 1 час. Там колкото си го настроите, разбира се. Същото е play, т.е. да изпълните това видео, което сте правили. В смисъл, да, ето play, pause, stop, си го стопнете. Това са към тази рекордер. Това е менюмейкъра, театъра, плеера и тук screencast.com и накрая настройките, тук програм. Аз снимам с AVI файл към тази плеер, тук това трябва да е както моето. PowerPoint, ще трябва да е както моето. Неговото ми плей така. Шум, така. Просто някакво да ви обяснявам. Просто това си е нормата, което аз съм си го направил, така че ваш трябва да е абсолютно същото. Това значи тук help, към тази тук help-а, натискаме на F1 и ви излиза към тази студио, нали, hide. Тук edit, record, produce, video, reference, getting started. Това са ви изобщо настройките на самата програмка. Ето print, options, различни неща, които могат да ви помогнат. Тук ви е папка, тук да си го сейфнете. И тук record screen, сега ще ни излезе. Чакайте малко само. Излезна. Значи, като гледате, това ви е, значи първото е Capture, цъкаме на него, тук Stop, Delete, това, което сте направили, Effects, тук може да слагаме Sound, курсора може да си го направим, Hide курсор, т.е. да не се вижда, тук да се вижда, Highlights, Click, тук разни ефекти за курсора на мишката, Mouse Click Sound да се чуят като се, нали, или да мют. Тук Add System Stamp, Add Option, това не го знам точно за какво е. Това е важно, Tools. Ето, аз обаче не знам, настройките ми са отворени и не мога да ви го покажа. Тук, както горе, дето при мога да покажам и Help-а. Тук пак F1 да видим какви са настройките. Support е да пак за нещо за спомагане. Тук да задаваме въпроси, нали, да питам нещо, ако се интересуваме от нещо, което не знаем, да питаме. Тук Telefriend, не знам какво е смисъл. Знам какво означава, но не знам точно как се използва. Тук Getting Started Videos. Тук On the Web, в смисъл в интернет. И регистър към тази онлайн, да се регистрираш онлайн. Тук ще ви излезе още в началото, само като цъкнете, нали, като ще ви излезе рекорди. Бъде да кажем
тук дефолт. Този клип ще им покана.